Здравейте, приятели! Написах нещо, пък реших да ви го прочета. Думи като бомби удрят, хора като зомби кретат. Кой ще разгадае тайната? Кой ще ни умае майната? Думите се стичат, барабанят. Днес те някого ще наранят, друг пък ще въздигнат на криле. Странни риби ще намигнат с хриле. Ти, човече, спри и помисли, вътре в тебе ври, преосмисли, накъде ли ще поемеш? Към Голгота? Готов ли си да губиш даже и имота? Ето я пред тебе вечната дилема. Успееш ли печелиш сърдечната поема? Вътре в нея тайни кодове са скрити. Разкриеш ли, разкриваш безкрайни входове прикрити.